Безплатната лекция в събота започва от най-важното – основите на декорирането и създаването на концепция. Точно тук започва добрият дизайн. Ще видите как мисли един дизайнер, а курсът е следващата стъпка – как да приложите това мислене в собствения си дом. Курсът е подходящ за хора, които обичат интериора, но им липсват и яснота, структура и увереност. Онлайн формат, работа в собствено темпо, малка група и лично внимание. Всеки участник ще има възможност за кратка и индивидуална онлайн среща с мен, за да обсъдим избраната стая и личните ви цели. Ако усещате, че домът ви има потенциал, но не знаете откъде да започнете, този курс ще ви даде език, структура и увереност. Коя стая бихте избрали, ако започнете още днес? Това е покана да създадете пространството, което наистина отразява самите вас.